Здравейте хора! Вие сте с канала Stoimster и днес ще направим ревю на едни доста добри колони Microlab Soul 9C или както им казваме в България Microlab Soul 9C. Няма да коментираме подробно техническите характеристики като усилвател, децибели, херцове и така нататък, а по-скоро ще ги разгледаме от гледна точка на обикновения потребител, каквито сме ние включително, и ще дадем нашето обективно мнение за тях, като искаме да подчертаем, че това са наши лични коментари от тяхната употреба. Качваме това видео, тъй като забелязахме, че няма много български ревюта на този продукт, което е много жалко, тъй като колоните са наистина добри спрямо другите аудиосистеми в този ценови клас. Ще започнем с един кратък анбоксинг. Отваряме кутията, като първото, което забелязваме е книжката с инструкции, която няма да ни е особено необходима. Ние ще ви спестим този процес, като се прехвърлим направо към тяхното показване. Това са колоните след премахването на опаковката, но за съжаление светлината в това помещение не е особено добра и след малко ще ги пренесем в другата стая, за да ги разгледаме от всички страни. Но преди това ще премахнем предпазителите или мрежишките отпред, за да проверим състоянието на отговорителите. Малко трудно излизат, затова трябва да бъдем много внимателни, за да не отраскаме самата колона и ще разгледаме комплекта от кабели. Имаме дистанционно управление, стандартните кабели с RK чинчове, като единия кабел е 3,5 мм жак, HDMI кабел, коаксиален кабел и оптичен кабел, като не забравяме и най-важния кабел, който свързва двете колони една с друга. Той е дълъг 4 метра, като забелязахме, че са го сменили с плетен. Преди време си спомняме, че първите бройки бяха с най-обикновен кабел. А сега е време да се прехвърлим към по-светлото помещение и да разгледаме самите колони по-подробно. На снимките в онлайн магазините колоните не изглеждат много добре, но на живо е съвсем различно. Дизайнът е доста добър, с черен и тъмно кафяв цвят. Размерите на колоните са 57 см и половина на височина, широчината е 21 см и половина, а страничната дължина е 30 см. Около 10 кг тежи всяка една от тях, т.е. не са много леки, но това е разбираемо, тъй като не са направени от пластмаса, а от дърво. Общата им мощност е 140 вата. След поставянето на предните капаци или предпазителите, колоните изглеждат по този начин. Най-вероятно почти всички ще ги ползват с тях, за да се избегне влизането на прах в говорителите. Отстрани се виждат потенциометрите за контрол на звука, но за тях ще говорим малко по-късно във видеото. Сега да ги разгледаме и отзад. Тук вече виждаме захранващия кабел, както и входовете за сигнал, които са налични. Виждаме копчето за включване и изключване, както и изхода на другата колона. Имаме HDMI ход и изход, стандартните входове за чинчове, оптичен ход и коаксиален. А сега е време да ги свържем. Първо ще разположим колоните на местата, на които ще стоят. След това взимаме плетения кабел и ще свържем най-напред неактивната колона. Поставяме и завъртаме и вече е свързано. След това отиваме на активната колона и свързваме другия край на плетения кабел с нея. Така вече колоните са свързани една с друга. После искаме да свържем компютъра с активната колона. За целта няма да ползваме кабелите включени в комплекта, тъй като те са къси, затова сме си взели наши по-дълги. Най-напред ще свържем системата с компютъра чрез HDMI кабел, който в нашата ситуация е 10 метра. Включваме го в HDMI входа на системата и с другия HDMI кабел свързваме телевизора с HDMI изхода на колоната. По този кабел ще върви и картината към телевизора, не само аудиото, но тъй като искаме да имаме и звук от телевизора, когато компютъра е изключен, ще го свържем и с оптичен кабел.
Сега да обърнем внимание на потенциометрите за контрол на звука. Най-долната е за нивото на баса. Можем да го усилваме и намаляваме. Средната е за нивото на високите. По същия начин усилваме и намаляваме. А най-горната е за усилване и намаляване на цялата система, като обърнете внимание, че потенциометъра при натискане навътре сменя и аудиовхода на системата, т.е. сменя източника на звук. За съжаление не става автоматично. Няколко думи и за дистанционното. То е малко и удобно. Чрез него също може да контролираме нивото на баса, да го увеличаваме, намаляваме, също така и нивото на високите. Имаме бутон за включване и изключване на аудиосистемата, бутон за входовете за сигнал, увеличаване и намаляване на звука. Стандартните неща. Не ни харесва единствено, че дистанционното хваща много трудно и винаги трябва да е насочено под определен ъгъл, за да функционира правилно. Забравихме да споменем, че работи с тези малки кръгли батерии. След успешното свързване може да видите как сме разположили колоните от двете страни на секцията. За сега са на земята, но по-нататък най-вероятно ще им намерим някакви стойки, за да ги повдигнем, тъй като е препоръчително височината на колоната да съвпада с тази, на която седите и слушате. Сега ще направим един саунд тест, но едва ли ще има смисъл, тъй като едва ли ще усетите истинското качество на звука. Благодарим на тези, които са останали до края на това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате видеото. Ако имате някакви въпроси относно колоните, моля пишете долу в коментарите. Ще се постараем да ви отговорим. Чао и до следващия път!